Почитувани гледачи на Zoom МК, се наоѓаме точно пред зградата на Министерството за одбрана на Република Бугарија. Знаете дека овде министерува господинот Каракачанов, еден од најкоментираните личности, политичари од соседна Бугарија. Знаеше да предизвика многу реакции во Македонија. Тука сме да го интервјуираме и сите прашања кои што се покренуваат во Македонија за поврзано со него. Зошто тој смета дека македонците се бугари? Зошто смета дека македонскиот јазик е бугарски јазик? Зошто, како реагира тој кога од Македонија го обвинуваат дека работи за Русија, дека неговите изјави придонесуваат или помагаат на руското влијание во Балканот? Ке имаме можност да разговараме со господинот Каракачанов, затоа што постојано Каракачанов е пренесуван во Македонија од трети медиуми. Ова е прв пат директно да се соочиме со него и од прва рака да слушаме што има тој да каже за сите овие прашања кои што се отварат во Македонија. Зошто Бугарија спорот со Северна Македонија го третира како безбедносно прашање? Защото в продължение на повече от 70 години, още от времето на Титова Югославия, политиците в тогавашната Народна република Македония, Социалистическа република Македония, пък и политиците в Белград, използваха съществуването на, макар и псевдодържава Македония, за да предявяват териториални претенции и малцинствени претенции към България. Защото след 1944 година, след решение на Коминтерна, сръбската политика, провеждана от Тито и Комунистическата партия, беше да се насажда едно ново етническо съзнание на населението в Македония. Като казвам Македония, имам предвид онази част на Македония, която днес се нарича Северна Македония. Но това беше придружено и с опити за създаване на македонско малцинство в България. Това е практиката 70 години. И тъй като виждаме, че близо 30 години след като Македония е независима държава, продължава да битува тази белградска сръбска политика за някаква отделна македонска идентичност и то на антибългарска основа, продължават и претенциите за македонско малцинство в България, включително за изучаване от така нареченото македонско малцинство на македонски език. Естествено, че ние го разглеждаме като въпрос на национална сигурност. Защото са хиляди фактите за това, че и до ден днешен, буквално днеска, и това правителство на Република Северна Македония, което твърди, че иска да бъде част от европейската общност и така нататък, продължава да финансира определени групички на територията на България, които правят антибългарска пропаганда. Това е. Много е ясно. Няма как България да допусне една съседна държава, която ние сме признали първи, на която сме помагали в продължение на 30 години. Ще напомня, благодарение именно на това, че България заяви ясна категорична позиция за независимостта на Република Македония, сръбската трета армия в Македония не поспя да прави военни проблеми, каквито направи навсякъде другаде. В Босна, в Хърватско, в Словения, включително и в Косово малко по-късно. Така че това е първото. Второто, България е помагала и с военна техника и финансово на Македония. През всички тези години, 30 години, именно българската дипломация беше тази, която обясняваше на света защо е необходимо Македония да стане член на НАТО и на Европейския съюз. И като благодарност за това, получаваме факта, че в учебниците по история, по литература, в цялото киноиндустрия, през медиите в Македония се създава една омраза към българите. Не е нормално една държава, която иска да стане член на Европейския съюз и която твърди, че иска добросъседски отношения с България. На всичко отгоре има договор между България и Северна Македония, подписан на 1 август 2017 година. Не може да пише в учебниците си, че ние българите сме татари, че сме фашисти, окупатори и да създаваш през цялата си образователна система и през всичките си медии, през цялата си структура на държавата омраза към българите и към България. Извинявайте,
Вие няма ли да се притесните, ако ваша съседна държава възпитава омраза към вас? И няма ли да сте критични и да потърсите все пак някаква гаранция за своята национална сигурност? Ето за това говорим. Всъщност, проблема за българската национална сигурност не е един или друг политик в Македония. Те идват и си отиват както навсякъде. Проблем е тази сръбско-югославска коминтерновска идеология, която всъщност създава нова македонска идентичност, но не на база на някакви реални факти, а на база на омраза към българите и към България. Ние нямаме нищо против в Македония, който както иска така да се нарича. Македонец, марсиянец, какъвто иска. Българин, защото има и българи, които се наричат българи в Македония. Само, че на тях им е забранено да се наричат българи. Има не един или два случая, и то последните няколко месеца, когато хора, които наричат себе си българи, наричат езика си български, са преследвани административно и са тормозени. Имаше призиви тези хора да бъдат заплювани по улиците, да бъдат бити, да бъдат изселени в България. Това нормална политика на държава, която иска да става член на Европейския съюз ли? Според мен не е. И докато тези неща не се коригират, докато България не получи много ясна гаранция, че тази антибългарска практика, въведена от Белград, няма да приключи, няма как да се съгласиме да се започнат преговори. За това става дума, нищо повече.